СССР 2009. Ти знаеш лимите на спеснята, трошат посата и хавата, прасвашника на салата, винаги с 24 карата. Ей, големи лъжи са били в този куплет, но сега предсказанието ще е сбъднато. Серафиме, ако съм мъртъв за теб, тогава слушай рими от отвъдното. Дръж ги бе, джипи. Много хора се мислят за всемогъщ, че всички сме едни и същи. Всички искат да живеят в палати и да са богати с едно мазерати. Много хора се мислят за всемогъщ, че всички сме едни и същи. Дръж ги бе, Гошо, искаш да ме биеш на фристайл? Първо трябва да биеш Гошо от почивка. Дали ми се струва, че не ти ме предизвикваш, но после на сила ти ще се усмихваш. Устата е селяк, но ще му взимам пари. За разлика от теб той може да си го позволи. Защо така бе, брат ми? Защо с лошо? На Би-Риел казах ясно да го духа Шошо. Нито раптон, нито сараф. Познавам радостин преди теб, за да спориш, че си прав. Жалък си, щом на мене не вярваш. Малък си, щом с мен ще се скарваш. Кучките ти казаха, образуваха ти язва. То излезе, че няма нещо, което да не съм казвал. Баща ти ме помоли на времето да гравитира около вас, в глупости да не се навира. А сега излиза, че ти преча. Как бе, когато римата ти е за слаб бе? Защо дебелия мълчи като мишка? А ти си мой адвокат и хленчи с въздишка. С кой ще ритате ви е питал голямата уста? А вие какво там на плажа с половин уста? Защо те е срам да каеш? Нали искаш да правиш това, което искаш да правиш? За мен е чест американският Тупак да бъда семплиран, макар и в тъп твой трак. Ако не дойде някой рапър, кажи къде ще пееш. Само там и се молиш да подгрееш. А аз ретро рапър, наистина съм стар. А ти имаш ли вече хонорар? Много хора се мислят за всемогъщ, че всички сме едни и същи. Що така бе, Гошо? Всички искат да живеят в палати и да са богати с едно мазерати. Много хора се мислят за всемогъщ, че всички сме едни и същи. Всички искат да живеят в палати и да са богати с едно мазерати. Ако наистина устата е причината за този дис, защо тогава не ме нахрани и с зис? Да не би още там да бачка Андрей. Андро, лично ти си окей. Сарафа е гей, молил съм те да ме вкарваш в проекта. Да ти не вкара тия от твоята секта. Исках да вляза, да, какво лошо има, но ако съм вътре, как ще кажеш, Сарафа те надмина. Ти ме запозна и зараз изкарат, защото са ти лични другари. И ти ли уреди парчето с нов и после ходи до Фриско на сафари. Викаш ми предател, глава да наведа. В Русе бях 100 пъти преди и теб да заведа. И съм ти дал забележи от моите пари. А ти ми викаш, защо с мен не ги раздели? Защо кой беше ти? От колко време си в играта и колко пъти пееш рано пилена с песнята? Писна ти от мен, ама тя е написана. И шапката ти отдавна от мен е разписана. Дета встани ли? Честно няма по-тъп. Лаеш сега, защото ти обърнах гръб. А най-яките ти рими май с мен глупако. И не защото ти на мене повлия ми яко. Беше непредвидено, просто така се получи. Внимавай какво си пожелаваш да не ти се случи. Не дей да храниш старото, защото бебе си. И ако ме мразиш, мрази себе си. Много хора се мислят за всемогъщ, че всички сме едни и същи. Всички искат да живеят в палати и да са богати с едно мазерати. Много хора се мислят за всемогъщ, че всички сме едни и същи. Всички искат да живеят в палати и да са богати с едно мазерати. Ало, Сарафе, абе днеска устата ще идва при мен в моето студио да записвам и неща да изкарам някой лев. Какво? Не може, що? Защото във вашето студио с кой сте си, Шошо? С Шамара. И какво правите там? Какво? Стерео свирка ли му правите? Това е твой някакъв нов ефект. Изкарвате пари. Добре, що не ходите малко да ви повози на пунктото на майка си, докато аз бачкам с устата? Да го духам, така ли? Аха. Тогава приходите от това парче ги дарявам в кашичката на вашия диджей, който от 5 години събира пари за грамофон. Как му беше името? Как? Диджей Педераптон?